Здравейте, приятеле! Добър вечер. Защо всяка жена ще те надиграе? И от личния ми опит, таки не съм отделал от клиентите. Нека да си представим. Вървят мъж и жена и се държат за ръка. Мъжът е много щастлив. Жената и тя върви, забележете, уверена. И тук е важната разлика, която трябва да направим. За мъжа тя е една единствена. Разбирате ли? Тя. Няма друга. И той е щастлив. Лошо няма. Бомбонено цветния период, на бомбони цветя, казано по-грубо, така е. А жената защо е уверена? Първо, жената е самка, тя има избор. Има избор, но ти не го знаеш, ти не го усещаш в момента, тогава. И в крайна сметка в тази дълга битка, защото след времето става битка, има изключения. И ако ти получиш правилното отношение, поведение в главата си, как да го правиш, как да анализираш и определяш нещата, как да се държиш, гарантирам ти след това, в по-голямата част от хората, нещата се подреждат. Бил семейния живот, или ако се научиш как да се държиш, ако вече си прецакан и си вън от играта и се чувстваш нещастен и така нататък и така нататък. Затова как се чувстваш, ако някой в момента е дошъл на този канал, той знае как се чувства. Най-различно. Някои пият, други ходят, проверяват по социалните мрежи, или там Viber, светили, не светили, Facebook, Instagram, какво има, снимки, работи, затова друг път. Някои пък се бият. Най-зле е тия, които изпаднат в депресия и нищо не могат да правят. Ни да ходят на работа, нито нищо знам, защото аз съм го минал. Без пиенето и биенето. Не пиенето съм го минал без биенето. Седиш, не можеш да излезеш и не знаеш какво да правиш. И във времето и аз се интересувах, помагаха ми. Но и покрай това, когато се сещам с клиентите всеки ден, има някаква история там на WhatsApp или в Telegram, разговори, консултация, да се върнем пак на това. Трябва да запомниш, жената е самка. Запомни го. Тя има избор. Винаги. И когато сте заедно, трябва да запомниш едно, че във времето, когато ти почнеш да допускаш грешки, жените помнят и го слагат ето тук. Малко по-назад, но винаги стои там чекмеджетата. Докато ти ще забравиш това. Разбираш ли? И във времето, когато се натрупва, а ти, ако жената, търпението е толкова, твоето е толкова малко. Не може да надиграеш една жена в търпило. Винаги ще победи. Има изключения, да. За тези изключения трябва да се положи доста труд, опит. Много рядко е вродено. Обикновено става така, те дет не мислят. Пък точно те дет не мислят, те успяват, между другото. Че вървят се двамата за ръка, той е щастлив, тя се знае нейната. И в един момент, когато се скарват, се разделят. В този момент ти трябва да запомниш. В този момент. Даже още преди него. Че този момент ще дойде. Рано или късно запомни. Има жени, които са 3%, които харесват нормални мъже. Нормални. Като те, предполагам си добър, обичаш да поднасяш цвета и така нататък. Лошо няма. Другите човек хващат, дет ги бият, дето какви ли не. Имал съм случай, сега клетка 30 години живее с един, накрая той умира. Какво правил? Полива с вода всяка сутрин почти и я карал да стои там, било под климатик, било на тераса, било къде според годините, на студено. След това е фащал, правил се с нея
И тя седяла 30 години, едва тогава Агата умира и вече са побъркали какво, да не знам някакви работи там подробности, да не се познае някой. Прибягва до... Първо тръгва по женски психолози, така нататък, коучови разни. И накрая го тук писа, правихме нещата с нея. Тя потърси помощ, да може да се запознае, беше задръстила 30 години връзка, тормоз. Като казвам, че домашното насилие е огромен проблем, вие го знаете. Огромен брой жени са насилвани, много стоят под страх, но повярвай ми, отива и пак се връща. Да запомни, както жената винаги има изход, ти трябва да се стараеш да имаш изход. Нямаш изход, когато те напусне, си Mortal Kombat. Mortal Kombat. Което не означава, че не трябва да се държиш добре с една жена, ако тя го заслужава. Ако тя се грижи за теб, истински, ако тя влага в теб. Защото като е в деморежим, там работата е ясна. Да не кажем, че повечето са в постоянен деморежим. Аз даже това много не го харесвам като определение. Ти трябва да имаш запасен вариант. Когато се тръгне, почваш. Или да пускаш сополи и лиги, да й се молиш и какво ли не, но тя не се връща. Там пък вече има друг вариант, нали, да се върне и така нататък нещата. Това е друга философия, друг възглед. Аз искам да предпазя тия хора, които бившите ми искат да се върнат, бивши гаджета и така нататък и така нататък. Това е основната материя. Другата тя е по поръчка. Ако имате нещо, казвайте, пишете в коментарите и така нататък. И ти трябва да имаш избор. Спадаш в дупка, пиеш алкохол, спадаш в депресия, не трябва да допуснеш до тази депресия. Защото запомни, жената, като се тръгне, ще порве един ден-два във възглавницата, повечето жени, нали, грабнала си децата, отишла при майка си, отишла при любовника, защото тя в повечето случаи го има и ти изневерява. Има изключение, но както казвам, тия работи, които казвам, не ги повтарям всеки път, в основата са си така. Винаги има изключение, няма 100%. Едно гарантирано. Като пример. И ще забрави, тива при другия или който и да е там, или ще намери друг, се оплаче там, колко е лош моя, така нататък. А ти цъкаш там в Фейсбука и насам натам. Не. Биди, трябва да го правиш. А ти ще го правиш. И повярвай ми е така, и ще пиеш, или не знам там, както ги изброих. Дано не се биеш. Пиеш алкохол, ще лежиш безпомощен и трудно е. Но затова ще има друг материал. Аз сега давам предварения малко. Ако искаш да избегнеш това нещо, ти, човек, трябва да имаш избор. Останал си сам, ще видиш, може би се запознал, пише ти нещо онлайн, обаче ти нямаш желание. Както и отидеш на среща, защото в главата ти е бившата. Как да я забравиш? Как, какво? Това е друг вариант. Как и какво? Че тя се връща винаги, също е друг материал. Темата е много богата и много разнообразна. Но ако ти нямаш избор, запомни, как го казвам няколко пъти, ти си загубен. Месеци наред ти няма да излезеш от тази дупка. Което не означава, че аз имам някакви практични опит, също познания, практичния опит печален. Не съм застрахован. Но все пак разликата е моя, че аз 7 години имах възможност да държа някаква дадена връзка, но когато дойде времето да кажа не, аз казах не. И за разлика от много мои случаи, контакти, клиенти, аз, което изобщо не ме радва, но не е похвално. Но в повечето случаи аз не съм се молил да се връщам. До един период след това съм ги оставил и те обратно пък искат да се връщат. Ако знаех тия неща, които знам сега, нямаше да се допуснат тия работи. И моите грешки, и техните, които нямаше да простя. Затова трябва да имаш избор. Винаги. Онлайн запознанства, това било, трябва да имаш опит, практика. Обади се, ще кажа как стават нещата. Пиши. Но ти трябва да практикуваш срещи. Дори да не стигнеш до реалността. Има начин и тази бариера се примахва, но
Ако искаш да си помогнеш или безплатен съвет, 2 седмици почва да гледаш филми, кино, каквото и да е, за да не мислиш за нея. Сетиш се, въртиш от начало, целия ден. Гледаш. 2-3 седмици си като нов. Тогава горе-долу може да продължиш някаква среща, нещо друго. Защото закрива нейната сянка, нейните спомени, ще е трудно. Но има вариант, обади се, ще го обсъдим. Дали си струва да я върнеш? Как, какво, що? Но запомни, жената е самка, винаги ще победи. Затова трябва да играеш по нейните правила. Но ние мъжете не можем да играем по нейните правила. Ти смяташ, че ти си длъжен. Тя смята, че ти си длъжен. А ти просто искаш да го правиш, защото обичаш. Да подариш цветя, да се погрижиш за нея, да направиш деца, да го имаш семейство. Тя не разсъждава точно така. Тя и не е виновна, нейната програма е така. Лошото е вече, когато стане съзнателно. Така че в тая игра играй по нейните правила. Това са още опознавателни видеоматериали, когато се позавърти малко мелницата. Може би. Някой ще се обади с по-конкретни материали за подготвяне в YouTube. До тогава ще пускам каквото сета и както мога и когато мога. Чао, лека, братя!